Българската музика живее заради теб. Предизвиквам те да споделиш коя е най-великата българска песен според теб и може да си сред десетимата спечелили невероятна тениска на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour с автограф от мен. Успех и те очаквам на 5 юли във Варна и на 8 юли в Бургас. С теб ще е незабравимо!